Защо масовият подход съсипва младите спортисти? Ако детето ви тренира танци, футбол или друг спорт и постоянно се оплаква от болки в коленете, проблемът най-често не е в растежа. Проблема е в масовия подход и в липсата на комуникация между треньорите. Работя с 12-годишно момиче, което обожава танците. Там ги разсипват от клекове и скокове. Детето крие болката от срам, а ставите му крещят за помощ. Какво прави масовия фитнес треньор в залата? Набива още тежки клекове, напади, лек преси с цел отслабване. Резултатът – хронична контузия преди 15 годишна възраст. Като треньор с 10 годишен опит, аз не работя на парче. Когато видях този казус, спрях абсолютно всяко движение, което натиска капачката на коляното. Модифицирах програмата и така, че да гори калории и да сваля килограми изцяло от седеж и лек, чрез леки гирички, коремни преси, изолирана работа на гърба. Коленете й почиват на 100%, докато тя продължава да прогресира в целите си. Истинският треньор не е просто този, който брои повторенията. Истинският треньор изгражда дълбока система, която защитава здравето ти дългосрочно. Ако искате интелигентни резултати, работещи в синхрон с вашето тяло, пишете ми на лично съобщение за консултация. Бъдете силни!